E quase está agora a ser mais um novo jogo que tens que ter e criar-me na Minecraft. Se és de mal, eu posso estar na pureza. Se queres fazer caso, Minecraft, resgleda-me, episódio de novo momento. Não é que isto é resgleda-me, estou junto com a vida, esteve a dona de mim. O que é que não é de câmara? Coito, se és moça, é tu estás e cuidado, que mãos de grande espécie, não é? Não, devido a na linha de telefone, me chota a fazer para a minha mãe, Minecraft, me intervenir nas coisas que eu fui tentar ser o prova. Game mods. Game mods. Taca. Agora são as ganas do Adventures Creative Default. Já que até agora só vamos recuperar este posto nessas paredes, etc. Tem cá dois apostos, não é? Não, isto que não dá no meio. Tu que já estou, tu que eu chamei para o lixo, não tem que tu dois apostos, não é? É pesado. Acho que eu tinha um medo de testar, vou correr na tua câmera e coisas, não é? Tem cá. Muito acabei de ter de vá para a meta coito se o granito é unicâmera. E mostra em algum modo ver coito uma drasilha também, uma drasilha também, nem que vi mebeli. Ashley. E agora toca agora. Completamente a cana doca do granito na câmara. Este é o suporte também. De que agora este é o suporte também. Para o botão, dois suportes também. De cá, na cima tem um monitor. De cá, no Zedrogito, no Guavata, trava da via na. Tuca agora. E achas que. De Bremite Nyama. Ето, главата вече ми е на охранителна камера. И където и да отида, например, искате ли сега да охраняваме полицията? Ако искате да охраняваме полицията, просто влизаме. И ето, в момента се носи, гледам. Ама чакай бе, аз ако... Ето така. Супер, аз е така мога сега да гледам. Аз едно има нещо на камера. Не, зайче. И в момента ще покажа, разбира се, въпреки, че нямам представа как се изработват тези предмети. Но, сега ще ви покажа, защото може и да знам малко как, но всъщност не знам. Как се изработват? Се изработват. Че хората не може да се изработи камера и монитор. Ма чакайте бе. Така хора. Моят е изключително готин. Има още доста модове, които да ви показвам. Затова тук ще ви покажа два мода. Понеже времето е доста малко. Така, втория мод е... Да, може да сте забелязали.
Масата. Масата. Големия и големия телевизор, който е 5000 пъти по-голям от моята къща. И майче е в една друга къща, която беше малко по-натам. Ето тази тука. Да, тази къща. Горе на... Тук долу няма легла. Добре. Така. Виждате колко яко е станало. Виждате? Розово легло. Двойно легло. Момичешко, момичешко. Там да се страми. И разбира се, моето легло. Ние сме тук на някакви вечерски легла. Хора. И това, което искам да ви покажа е, че този, че единия мод се изтегля, го изтеглих от едно приложение, може да остали. Той се намира в Google. И това е другото, че има компютри, наредени три компютъра. Да. Ето така. Добре. Хора, мисля, че това ще бъде де от клипа. Надявам се да ви харесал. В следващото ми видео. Не да се получа с мода. Чао, чао!